Записваме. Ето. Ето пък той. Има една петена. Ой! На слънчето по-се радва. И на кравите. Шоуто на Еба. Филма. Спря. Айде пак наново. Да прекъснем. Ако смяташ, че е готово. Виж, загледа се в кравата, в другото, в слона се загледа. Да, харесва и слона. Да. Следи слона. Кравите не. Кравите са изкучени. Те не дават музика. Да. Ето вече се измори детето от анимация. Да. Айде, ще ставаме.